Здравейте, пичове! Аз съм Ицо 255 и това е моят нов канал. Именно It's Games BG. Като за първи епизод съм решил да снимам на Happy Wheels и надява се да ви хареса. Така, Kill the Soda Thief. Haha, you will never get me alive. Hell no! No! One is stealing my soda! You're going down, bastard! Добре. Going down! Va! Boom! Headshot! Тук... Angry Glass Break. Давай. Тате, това е първият ни работен ден. Дай да не се изложи. Какво? Как ще си изложим? Аз ти пидя, аз изложа. Ти ще си изложи, защото си глуп. Ама тате, ти караш колелото, не ми пука. Jumping like a boss. Тате, кръка ти, не ми пука. Уау! Ти казваш, че да се изложим. Виж каква стана. Какво? Само ти се изложи. О, фак! What the fuck? И още съм жив. Не. О! Докъде стигна? Вижте ли чистето на този? What the fuck? Buckles. Се не вижда, че само ти си излагаш. Ама тата ти си без карта. Ама ти си без всичко. Yes! Да. Успях. Успях. Я? Щом има две нива такива, значи трябва да са яки. Какво? Press space to start. Ела тук, аз съм нинджа. Уаса! Сарва беше. Ти ли си следващия? Предизвикам те на дуел. Махи се, крак! Махи се! И ти ли искаш? Кой е следващият? Добре, ти! Малката! Тя там ще падне само ако с месото на този удар. Но на мен ми е жал! Не ми е. Кой е следващия? Ти ли бе? Дребен дръбосък, смотан. Ела се нанижи сам. Те само сами се нанижат. Добре, котце, много си готин. Ела. Боц! Ще те разсеча! Уа! О, какичката! Ела! Нанижи се! Точно така! Уа! Не за да ви кажа, яко е нивото, но не иска да го игра второто. И елфа на дялото коло! Той си чупи кръка! Не! Бягай от тука, бе! Бягай, бе! Бягай! Thanks for playing! Точно така.
И тук са две, да видим. Save me! Не. Оп. Тук начин добреш ли какво? Скучно. Скучно. Нещо интересно, моля ви са. Добре, това беше интересно. Скучно. Скучно, казвам аз, скучно. Само едно интересно до сега. Добре, защо скучни се им дават? Този ще го разстрелят, да. Скучно. Добре. Май. What the fuck? Jet. Sword. Oh my god, no, my head! Не ти трябва, ти нямаш мозък. Скучно, баче, скучно. Heavy, bitch. Опа, много превъртях. Kill JB! Kill JB! Види. О, да! Fuck! Чакай, да искам така добре и съзнал как ще добре. Още веднъж. Искам да го оцеля. Микрофона да му паде дано, бе. Абе, микрофона да ти пади, бе. Така. Добре. Виктори все пак. Bottle Run Hardcore. Да видим. Давай, тате, втори работете. Обаче с Bottle Run, fuck! Втори не е работен. Знам, не ми цей. Ооо! Yes! Оу, да! Оу! Дали ще мога да направя един бекфлип? Да видим, бекфлип! Не мога. Давай. Сега пък напред ще пробвам. Ууу! Ууу! О, фак! Яднава! Ще го видя! Защото аз така казвам. Уау! По средата на бутилките. Си, добре ли си? Да ти прилечем, добре! О, фак! Какво ти лъдиш? Хора ми! Вижте го кара колело без кръка. Спайк По-хард. Знам, че имаше още едно преди, но това явно ще е по-яко. Jumping like a boss. Добре, не беше like a boss. Сега обаче Jumping like a boss. Раздали ми газа.
Давай, мураца! Мураца! Yes! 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 Kill JB and survive? Добре. Ейти смотан Елсмит! Воу! Мала сега се нарадявам без смотан! Добре, знам как ще е друго по-добре. Чао! Знам как ще е по-добре, казах, ето така. И сега море! Джепи! Не! Значи трябваше ще го изчакам. Jumping like a boss. Не бе, баба! Добре. Не, с него е туп. Не бе. Абе, си туп. Чао. Прав ти път. От! Дали да го изчакам още малко? Напади си малко! О! Уоу! Jumping like a boss. О! Уоу! Добре, ето така се прави. Знаете, Kill JB отново! Добре, бе. Time to play Happy Wheels! Whoa! Dunk, it's a girl, whatever. What, he didn't work? JB, you're so stupid. That's guy is so Добре. Ти, маршавай, кучко! Още не искаш вземи! Добре. Superman with her pose. Yay! Jumping like a boss. Просто like a boss. Искам да се хвана за един от запорите. Марафака. Дай кепи! Еми, какво? Нищо. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал първи епизод на Happy Wheels. А пък ще се видим в втори епизод на Happy Wheels. Имам намерението да снимам на още няколко игри, така че не пропускайте да гледате и на тях епизодите. Така че ще се видим във втори епизод на Happy Wheels.